Върнах се, стана вечер, събрах един стак и си изхарчих дървената и наполовина, даже малко повече от половината, камената. Значи това е прораснало супер. Но не е влязло в къщата, което не е супер. Така, става съм си брадичката, зато и се зачурих. Сега се сетих, че трябва да си направя постоянно водоизточник, за да мога да си направя фермичката. Това е доста голямо дърво. Аз обичам големите дървета. И те обичат мен. Разбира се. Не, те не ме обичат, защото аз ще ги изсека, но... Докато не снимах, докато беше на пауза, така да се каже, направих отдолу една платформа и взех всички дърт от там, за да мога да се направя. И ми събрах общо 20 дърт. Не знам дали имам още в честа, но... Да, имам още 5 в честа, 25 дърт, което е хубаво. Нямам се да ми падне ябълка. Нямам се да ми падне ябълка от дърво. То. Ще за какво учипе с... Бях в един сервер, в който постоянно от дърветата падаха ябълки. Постоянно. Всяко дърво, ако не падне ябълка, е някакъв бъг сигурно на сервера. Беше доста готин, но няма значение. Така. Там вече не мога да ги стигна. Добре, няма значение. Мисля, че един стак ще ми е достатъчен. Стана нещо много бързо. Но ми трябва торчове и сега, след като е пораснала дървото, ще направя черкъл и ще си направя торчове. Така. Добре. Перфектно даже. И сега нареждам дърт. Всъщност грешка. Ще започна от тук. За какво да го... Така... Точно! Супер! Така. Така ще ми трябва още малко гъбастон. Какво да завърша просто на мърдицата. Не, всъщност с точно не мога да направя, защото ще пречи на жертвата, но
Мога да го направя с, както направих с на Cobblestone генератора. Така. Да, и от тази страна просто да завърша и спирам. Не, че спирам, ами... Сега ще снимам дълго и просто ще ги разделя на няколко части. На по 10-12 минути. Така. Така. И тук. Не, тук. Така сега. През един постоянен водоизточник. Така. Ще взема траптор. Си сложа един саплинг и тук. Перфектно. За да може да не излезе водата, когато влизам. Така. Взимам айскоп. Не, всъщност ще да събера Cobblestone, защото трябва да ги покрия. Аз малко избързах, когато сложих дърта, но сега трябва да го щупя. Окей, ще дам на пауза, като направя абсолютно цялата градина. И ще се върна. Само да щупя дърта и давам на пауза. И едното дърта е тук. Така, давам, сега ще се върна.